Ден 8, Хирошима. Най-накрая имах закуска в някой от хотелите, в който спах. Не беше кой знае какво, но пак беше вкусно. След нея се отправих към остров Мияджима, който е един от най-популярните острови сред туристите. Хванах си Шинкансена и оттам се качих на ферибота, който е на всеки половин час и те кара към острова. Този остров е много популярен заради еленчетата си и заради храмовете, който е пълен. Името му се превежда буквално островът с храмовете. А това е една тори отново и сутрин водата прилива и тя е под вода, а пък след обед и вечерно време има отлив и може да се върви до нея по суша. Тук веднага еленчетата ме поздравиха и се отправих на разходка из самият остров. Много красиво, беше много топло. Едно еленче опитваше да нападне човека, който снимаше. Отидох в първия храм за деня. Ицукушима Джинджа се казва. Той е наполовина под вода, отново като има прилив, като има отлив, е пясък отдолу. След което реших да се отправя отново на един поход навътре в вътрешността на острова, да се кача на планината Мисен. В принцип до нея има лифт, който те кара, но точно тази седмица, в която аз бях, не работеше. Не сме изненадани на късмета ми, но аз така или иначе мисля да го кача пеша и се отправих нагоре в едно много тежко изкачване. 500 метра денивелация за около 1 час на 30 градуса. Изпотих се бая, но пък си струваше гледките, които видях по пътя. Гледката отгоре беше страхотна. На самия връх имаше една обсерватория, откъдето може да видите острова и всичко в околността. Имаше дори и тоалетна, което много ме изненада. Както и вендинг машини, които са навсякъде в Япония. Всичко беше страшно чисто, хората рециклират и пазват околната среда. На слизане от острова спрях в едно заведение в гората, където ядох една купа отново сури с змиорка, този път отгоре. За първи път опитах змиорка. Беше едно от най-хубавите неща, които ядох в това приключение. Исках да отида да си топна краката в морето и се отправих към един плаж, но се оказа по-голямо предизвикателство, отколкото можех да поема, защото беше доста далеч, а беше наистина много горещо и задушно. Едни еленчета вървяха с мен по пътя, и моренцето, все пак си топнах краката в едно по-близко малко плажче. Имаше и сърфисти, които тъкмо се прибираха и беше време да се кача отново на ферибота и да си ходя. След което ядох една пържола лагио, която беше уникална, но и малко скъпа. Ден 10 насочих се към град Куре, който е не много популярен град в Япония и сигурно доста хора не го знаят. Аз по принцип не трябваше да хода там, но с това объркване имах един свободен ден и реших да го посетя. Намира се близо до Хирошима и е известен със своята корабостроителница, където през Втората световна война са правили най-големите кораби за японския флот. Има един страхотен музей, който се намира 1:10 умален вариант на най-големият боен кораб, произвеждан някога, Ямато, който потъва, но виждате само колко е голям моделът му и това е 10 пъти по-малко от оригиналния. Вътре имаше цялата история на града, как се е издигнал това да бъде един от центровете на корабостроенето в Източна Азия. Имаше подводници, торпеда, дори самолети, които са били ползвани на самолетоносачите и на корабите.
Имаше малени варианти на всички кораби, които японците са ползвали някога. Извън музея имаше една подводница, която е модерна, но пък точно днес беше затворена и нямаше как да вляза да я посета. Града продължава да има корабостроителница, но вече не се ползва за военни кораби. Изглежда доста голяма и внушителна. Не може да се стигне да се отгледа по-отблизко. След това стана време за обяд, въпреки че бях пълен от предния ден, защото това лагио беше доста големичко, доста калорийно. Реших да си взема отново окономияки, този път в стил Хирошима, защото има разлика и всички от Хирошима ще ви кажат, че тяхното окономияки е по-добро от това, което правят в Токио. Хирошима много ми хареса като град и като цяло тези 3 дни, така че се радвам, че тръгнах един ден по-рано от Осака, нищо, че не беше планирано. Самия град е преустроен и е доста наподобява някой европейски град. Има трамваи, улиците са по-европейски, сградите също, но това е защото целият град е направен наново след 45-та година от нулата. Ден 11. Този ден повечето отиде в път. Хванах си Шинкансена от Хирошима и се отправих отново към Токио. Около 830 км, като Шинкансена ги взе за 3 часа и половина. Купих си един бенто бокс, което е популярно ядене, което японците си взимат, когато пътуват във влаковете. Това е една кутия, пълна с храна, направена специално да се яде във влак. Може да има суши, може да има наденички, ориз, всякакви неща. Пътуването ми с шинкансените става благодарението на една карта, която си купих. Тя ви дава право да пътувате за седмица, 2 седмици или 3 седмици с всички шинкансени. Не с всички, но с почти всички. Като тя е валидна само за чужденци. Ако сте японец, не може да си купите тази карта. И благодарение на нея успях да пътувам толкова много из Япония, защото иначе са страшно скъпи. Хубави са, бързи са, но са много скъпи. Ето това е бенто бокса, който си взех. Много красиво направен, като всяко ядене. Вечерта спах до Tokyo Sky 3. Ден 12. Вече сме в Токио. Станах рано сутринта и се отправих този път към нова верига суши ресторанти, отново на конвейер. Този път малко по-различна, защото тук, след като изядете сушито си, за всяка чиника може да я пуснете една дупка и ви събирате точки, които след това може да ги използвате, за да си вземете някакви награди. Аз, разбира се, не спечелих нищо, но не сме изненадани от това. Все пак сушито беше доста вкусно. След което се отправих към едно капибара кафе и се натъкнах на една много интересна табела, която показва графика за разделно събиране на буклука. Всеки ден се събира различен тип буклук. Някои дни са отпадъци, които се горят, други дни са пластмаси и така нататък. Трябва да сложите буклука си в различен цвят торба и да оставите пред вас. И в зависимост от деня идват и събират турбите, които трябва. След това отидох до капибара кафето. Единството, което трябва да направите е да си вземете нещо за пиене и да седнете при капибарите. Може да им вземете храна, да ги галите, да ги храните. Имаше 2 капибари, много ме харесаха, седяха при мен почти през цялото време, нищо че беше пълно. След капибарите отидох до, може би, най-известния храм в Токио, Сенсоджи. Беше пълен с туристи, защото беше събота.
Разкарах се около него и разгледах всички неща. Помолих се там и продължих по уличките на централната част на Токио. Вечерта се прибрах отново до хотела си, който се намира до Tokyo Sky 3. Това е третата най-висока сграда в света и най-високата в Япония. През нощта свети в различни цветове и е много красиво. Отивам към града Цукуба, предпоследния ден в Токио, където в този град се намира музеят на тяхната космическа програма JAXA и ще участвам в тур, който им показват различни неща, какво представляват. Напълно безплатно. Много интересно. Ще видим. Трябва да стигна възможно най-бързо там, защото трябва да си 1 час до половин час преди да започне. Аз не знам къде се намира точно. Така че сега ще разберем. Ето вече сме в Цукуба, пред центъра. Това е един малък град в града. Тук се намира тяхната космическа програма, тук се ръководи. Беше много интересно изживяване. Има музей, има и тур, който не е на английски или на японски, но нямаше места за английския тур и аз бях с японския. Все пак хората бяха много мили и се опитваха да ми обяснят и на английски всяко отделно нещо. Това е музея, който също е безплатен. В него има различни части от японската космическа програма, ракети, сателити и така нататък. Дори и модула, който е прикрепен за космическата станция в момента. След музея турът започна, с един автобус ни взеха и почнаха да ни разкарват различните обекти, които може да се влиза. Отидохме дори до мястото, откъдето ръководят японските космонавти на космическата станция. Имаше стрим на живо, показваха от космическата станция. Страшно интересно. Япония е една от малкото държави, които имат космическа програма, а пък наскоро, януари месец 2024, изпратиха и луноход, който кацна до Луната за първи път в японската космическа история. Разгледахме много неща, къде се тренират космонавтите, каква храна ядат. А пък вечерта бях на матч в един град, който се намира до Токио, но е малко повече като квартал, Сайтама. И там бях на Сайтама Стадиум, който е домът на Urawa Red Diamonds, които гледах. Те играха срещу Кавазаки Фронтале. Много интересен матч. Японците са големи футболни фенове, но културата е малко по-различна от това, което ние сме свикнали тук да гледаме. Те се събират преди матча и започват да върват и стигат пред стадиона, където си взимат ядене и сядат и ядат преди да започне матча. Много интересна атмосфера, запознах се с едни млади момчета, които подкрепиха отбора също. Матчът свърши 1-1, за съжаление не успяхме да бием, нищо че бяхме по-добри отбор през цялото време. И вечерта се прибрах отново към Tokyo Sky 3. Последен ден в Токио, реших да отида на шопинг, да взема сувенири, да си купа Nintendo Switch. Това тук е Акихабара, раят за всички аниме фенове. Седнах да хапна набързо и се отправих отново. Улицата събота и неделя е затворена за коли и може да се разхождате по нея. Беше пълно с туристи. След което отново се отправих към стаята и да обиколя още малко. Вечерта влязох в Tokyo Sky 3 и се качих на горните етажи, за да изям едно панирано свинско с ориз, което беше превъзходно. Много силно последно ядене в Япония. Ето и Tokyo Sky 3 нощно време. Яко багаж.
почти не съм спал. Сега е 6 часа. Отиваме на летището за един хубав 13 часов полет, който няма да е много приятен, ама дойде края. Последния момент в Джапан за тази година. Айде!